тока зареждането. 49 км сме изминали. Още 11 км и сме на зареждането. Six Days Crazy Job 2018. Последни сме от стотици. И продължаваме да изоставаме. На мен ми го дава насам. Привала, привала. Много грешки. GPS-а не сработва. Часове, часове след последните смени. Слънцето скоро ще залезе.
Вчера бяхме тук. Моят GPS не дава точно и откачам, просто откачам, защото мога да се движи много по-бързо. Не, на мен ми го дава да се пускаме още надолу. Мотори там. Там има. Не, аз видя на котките ми се. И то няма. Диска е нов. Викам, диска е нов. Ще стигнат, днес ще изкарат. Да, но? Да, да. Сега ще видя. Това ти ли звъниш? Да. Опитвам се да си намеря това човек. Как да... Как да го направя, да не губи толкова много такова сателити, защото като губя, аз това се губя, защото ми изчезва пътя. Донта пътя, бежи, как да. Добре, бе, защо губим постоянно сателити, бе? Там стои да е за войчето. Пускаме, ние сме така, не, трак. Не, нас трябва да върнем. Трябва да върнем. Трябва да върнем. Не, бе, дава го направо. А? Дава го натам. Да, наистина. Отивам да видя. Къде? Натам е, натам е. 100% е натам. Бубе! Бубе! Е! Идвай! Какви простоти ще заснея, ужас. Ужас.
гониме Пламен Тенев, 135, Николай Колев, 88 и евентуално